ние, ние, ние с Бурю там тръгваме. Белях, но не остарявам, живее ми се много. Вече от вечера мастика в джебел. Ай, ооо, ще има ики, мики, шикиш, микиш. Арайо донзуз. Ще ги има направо и зад. Той какво ме знае, че ще ме знае. Аба какво? Там на рецепцията май не беше много. Ще има бен борда, сен кортмо. За да, трябва да жонглираш. Ще направи клизма. Да, да направиш клизма. Като го извадиш да те насере. Бах, там. Както я по-мете. Да те насере е рязко. Ще ръкат моите слушчи. Ще извади камарки. Записваш ли го това нещо? Се записва звук. Пускай го пускай. Звук? Его не е звук. А рай от звук. Его не е. Стадион. Това сериал играли ли? Играе, ЦСКА 48. Айде, Верлея в нашата група. Че гледаш Иво Иванов. Мой е в Арсенал вече. Къде си дейт там? Чо, ти ли колега? Не го ли вижда сутен на пропуските? Да бъде на смени, защото го срам да е редовна, ли? Чо и тия га! Рак на тази страна. Тия, не спаха някакъв. Яката, треса, бе, тук не си. Върши там парите и си купи пича. Пред на едно стадионче скромно, изваря там 1 милион, пием, след че слоня направи цяла България почти. По милиарди земли. Какво не може издържа друга тая? И ще, не, не може. Той грища не му се дава пари, че иска нещо да знае. Сега новия стадион, супер 50 години. Кой е, бе? Си сега това ще бъде. Чакай да направя. Вярваш ли? Не. Ми ясни. Ще купи са на една резинца. Малко. Това са шоколадчко, което е тези. Малко ти купи.
си да се откачваш догоре дърва, при положение, че имаш климатика. Стане какво? Климатика няма го изключваш и поддържате 20 градуса постоянно и дожди. Кой ще носи тия дърва до петия тази в океана? Вече баща ти, чакам ти. И мирката. Но мирката на студено, защото има дърва, няма да изе. Подумай. Третия на не знам кой. Баяджи Рамадан, на него трябва да на него, на джуниорите, да но на почерпи един джуниор да бъде. Кой ще ми раздава, кой ще един колега там, курил вика да пратя ракия на тия, ако са там тия фесори. Сериозно? Да. Значи някой е то курил с колелото там, слиш ли се? Отказал ли? Да. Давай. На 62 години. С колелото. В Кържилето от Гърция, Мърция, до Голи Европа. Чисто от Строгар. Направо му стискам ръката, че. Километра днеска си ги врътка с кеф. Сам за. Ти саги, бисаги, закачай на количка по тях. Аз няма да си като макиш. И какво? Пратите ракия да върши? Да, пратиме ракия на тия, ако ги намира тия фесто. Как ще ги знам? Не да ги знам. То там в Туи, в Перпереконто, други няма, вика. Ти там Сергий, ти знам, где сме. В Перпереконто? Да. А едното и в Златоград. Инициали, ниджи, да излезе две крачки пред тебе. Вода спал два, бе. Бах, та заспали ако ни. Аз да взема да почвам да ям вече, бе. Сега, мегали кризи. Чакайте сега, да се почвам да се кидам. Снимки, свирки, айде, тропай се. Ще си пуснал парото, тук ми в краката студено. Барон ли искаш да списва? Стина ми табанти, бе. Да. Румънц. По светло пътешествие. Какво това сега ги там? А, не ги там. Кой сме, бе?